6 режима. Rocket, ето тук се издига вертикално над обекта, който искаш да снимаш. Spotlight просто се върти така и държи обекта винаги в кадър. Direction Track следва обекта отпред. Да. Примерно ти се движиш напред, той ти следва отпред. Да. Follow, ето той е режима, който е за следение. И примерно сега посочвам, че аз съм човека, който искам да ме следи. Това ти е автоматичния режим. Сега, как стигна до в смисъл да покаже функция следене? В смисъл, почна да ги изборява от начало. Да, той винаги като го пуснеш е на първата му функция, която е посочена е Ти следение. изчакваш докато... първата е Да, функция. първата функция е следение, после дрони изтегля се от теб, има определено разстояние 10 метра, на което се изтегля. После съркъл, върти се в кръг около обекта. Да. Може примерно да зададеш, че ти си обекта, задържаш и той почва в кръг да се върти около тебе постоянно. Да, и имаш управление и през телефона, ако реша сега, примерно пускам приложението DJI Fly. Ето го, Wi-Fi всичко. Ето го. Много готино се сгъва. Тук мога да ги въртя, да ги давам назад. Давам му напред, обаче сензора вече за препятствие не му дава да се движи. Мога да завъртя картината да стане широко ъгълна и мога да се движа камерата нагоре надолу, от тук така. Тук си избираш с каква резолюция да снимаш, 4K, с 60 фрейма, 16 към 9, дали да е широко екранно, дали да е портретна ориентация за социалните мрежи, примерно. Тук имаш албум, ти показва стари снимки и видеа, които... това е от сега. Жестоко. Да. Супер. Добре, след в общи същи неща.